Здравейте хора, аз съм Ангел Христов. Днеска ще играем Brawl Stars с Минчо Минчев. Минчо, кажи едно здравей. Здравейте хора. И първата игра, смисъл да поиграя с Дерил. Хора, да ви кажа, че доста задобрях на Brawl Stars. Хора, вече съм 9000 и нещо купина, но нямам нито един стар пауър. Можете ли да повярвате? Никак не е честно, хора. Така ли е? What the fuck? What the fuck? Аз ако набара на близко... Хора, ще има и нова песен от мен. Чакайте. Живота и отивам при луни. Минчо, бягай! Бягай, човек! Наляво! Брал! Сега ще игра с Франк. Хора, Минчо, няма Франк. Нито има Пайпер. Харе, тръгвай бе. Поко може да е силен този път. Аре бе, малко стана да бия Пайпер! What the fuck? Иди не един на пауъра, пак. Ще се крия докато Минчо се съживи. Поко за... Ооо, чет! На две? Само на две? Брат, направо... Толкова напреднати битки. Така губим купи. Чирис ми още пет. Да, бе! Вече четири. Къде? Как е? Не? О, мъглата, трябва се една да е. Чакай, не! О, той е на 9 пауър по хора. Бе, аз нямам нито един. Аз съм на един. Ти ако не биш умрел. Кой искаш да примал? Примал е сега и...
хора. Е, обиха му. И тебе, лева човек. Да, ма плюс ще взем. Две. На мене две медали. На мене една. И отварям кутия. Лева. Хора, вижте ми купите. Отварям кутия. И ако намалям се звука изцяло, и ако ми се е паднало нещо, ще видите от телефона на братче. What the fuck? Ама защо си така? Аре, човек! Е, хора! Сега ще ви покажа новия ми брала. Който е... Тик! Тик, ти са пана от кутия! Чакай, ама аз... Няма. Аз ще играя с някой друг. Какво има в газа на тик, хора? Това е карта ли какво? Гледайте, хора. Аз ще играя с тара. Ей, мисорка. Ари, бе. Аз се съм играл с мен. Еми, добре. Аз имам хора само на големи ранкови, освен тара, бе, човек. И то тя ме на 14-ти ранг. Вижи ги двете безначки. Аре, човек, моля се, бе. Гаден! Аз, на моята е пети павър. Мълчи, бе, гадняр. От твоята. Ей, аз кога да направя? Сега ще игра с Ambit. Се, а какво? Кога го направи 17-ти ранка? Вече ще е 18-ти. Та, кога го направи, бе? What the fuck you go? Ти в момента снимаш ли? Да. Да не стане така да записваме всичко от начало. Глупости. Пълни глупости. Чакай, къде отива? Чакай да сралим малко минчо. Абе, що? Еми, що ти така? Еми, за също така ми. Молята, Йесе! Убий го той, бе! Няма да мога, това е по-силно. Тара, къде я сравняваш? Ааа, бе, ще тъй бъд хората, бягай. Тебе ще тъй бъд, мълчу, еги. Сети. Сетюр. Гейка. Само да бежи близо и сега... Само да има мулт. Яре, малко остана, бе! Бахти, човек! Малко беше останал на брок живота. И да беше малко, другаря му ще и да се вземе парчетата. И какво? И сега тоя са точи да най-бе. Ама човек, че аз нямам никого. Искам да взема тоя. Той използва ултимейта за нищо, хора. Да го еба! Убивам. Убивам, бягай. Спокойно бягам. Назад няма нищо, що ни продължи напред да бягаш! Защото имаш метеорит, бе! Пет купи ми взела, бе! Ай, четири! Аз казах да играя с стара, защото тя беше на малък ранг, бе. Тапак! Сега ще играя с стара. Аре, човек. Хора, само 10 джема ми трябват. За да стана 30. А хора, вие не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото с палец нагоре. Пази се боле, човек! Не ми прикривай, ма да е докато чепя. Но той виж колко много живот ми взе от един удар, бе, човек. Аз имам по 3000 и няколко човек отблизо. Много съм силен. Не! Ева с мене! Не рискувай купите ни. Спокойно, бе! Едно има просто атка. Сега ще го ибем. Аре сега! По-скоро той нас. Сега ти отново аз отгоре. Абе, човек, ти не гледаш с малко живото, бе. Абе, да си с малко ще го ибем. Аре, бачо! Аре, Мичо, да видим.
браво! Не! Бо, човек, с малко живота, Мари, снимай го, е! Минчо! Докарах ти го! Браво, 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 браво! Чакай! What the fuck? Там няма никой, предполагам. Да. И още сме 5, 4, т.е. Окрово е бил роза. А, не бе! Привлича внимание. Само аз отблизо мога да ги... Ари, не, човек. О, биха я! Ма то са и бу! Бу, човек! Аз съм с повече шипо. Не, привлечи ли ги яшни, ба? Привлечи! Не! Не, човек! Дай, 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 дай! Браво, бе! Удак! Не! Жив съм, жив съм, жив съм! Не, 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 що не ми ги привлечи тук? Браво, бе! Ти си тъл, що тебе първите убиха, бе? Ами в тебе не беше надеждата! Къде ме залез бавно куршумите, аз кога направя? Но не се опитах, поне. Аз сега отварям друга кутия. Ари, бе. О, дори бе, афака, че не знам, дори бе. Тап-тап, куда ще спиши? Ари, бе, човек! Чакай. Отваряй вече. Кът се забави, помислях, че има нов герой. А, имаш ли тикети? Един. Я си момите, сега ми са панари да игра на биге. Ма дали стане? What the fuck, стана? Стана? Не, няма да стане. Ще стане! Е, а то аз натискам. Е, не стана. Еми, тогава да продължим на шелда. Ми давай. Еми, напрей го, ти си. Аз съм лидера, yes! Видя, аз съм съшели. Само... Не, не, игре със стара! Ултимейта ти... Ултимейта ти как ги привлече, знаеш ли как ще ги друсам? То отблизко и аз съм силен. Аз съм по-силен. Не, вярно. Вярно. Да. Бо, много по-бързо да ги чупи. Не. Остана, бе, чек! Ааа, тъп. Тъп-тъп! Бягай! Защо тебе се първите убиват? Щото съм... Майка ти! Ето аз като ти казвам да кажеш, ти не щеш, брат! Сурка. Сурка, морка, шурка, пурка. Ай. Че е скупил, what the fuck? Оп, човек! Бъди тара! Като ти казвам, ти с ултимейта ти като ги привлечеш към мене... Ски! Аз се гледаме. Хора, също не забравяйте да се абонирате за Минчо, защото той прави готини видеа. И той има епизоди на Майнкрафт, хора. Има и песни, предполагам. Мисля. Ще има линк към канала му, хора. Ще има линк към канала му. А ти можеш ли да слагаш да те попитам? Да. Не, ще те. Човек. Ое, браво е. А, тук те има... Ето го, бо. Ето го. Настръхнах. Защо? Абе, става ли така да се скрива в един храст, а ти да се правиш на някой, че може да го убиеш и той да те следва и да го докараш при мен, да може да го убиеш? Добре, айде, не, Клиса, бе! Ела тук така, бе, ела тук. Не, тук съм. Добре, ай. Аре, бе, бе, е. Привлечи някой към. Аре, бе. Абе, че му бива, човек. Докарай, докарай. Ааа! Не! What the fuck? Yes. Докараш ли някой или не? Ми, не знам, опитвам се. О, аз не ли туби, тара. Ако докараш, някой 100% е мъртъв. Аре, лаве, е, аре, лаве. Е, аре, лаве. Той е голям страх, лъвечек. Любихата. А.
Браве! Аре, вземай това, бе! Браво, три групи останахме. Вече шао дам, хора! Yes! А, не, не, съживи са, yes, бе. Сега очете ги. А, привлечи ме ги тука! О, човек се ти скажа да ти ги привличат. Еми, да. 10 пауъра... 10 пауъра ще можеш да го убиш. Ще можеш, аре, бе, човек! Браво е! Да, ще ги бема! Бягай, вземи ми ги! Еми, щях да умра, ако, бях, ако бях отишъл там. Мъртъв съм. Аз играя добре. Само, че на тебе проблемът е, че не правиш това, което ти казвам. Трябва да правя това, което ми кажеш ли? Да. Що? Защото така ще печелим купи. Брейд се намазе. 6690 купи са. Аз съм 9233. Ари. Владя Минчо. Не, със старо човек. Не му интересува. Чакай, защо винаги ме командваш с кой да играе? Защото от мене зависи твой... зависят твоите купи. На следващата лефна ще видим. От кой зависят? Без мене как се довършиш, клипа? Сам направих човек 9000 колко купи. Сам направих. Сам ги направих. Ариде, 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 вай, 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 е, човек. Е, това ти е проблема на тебе, че много рискуваш. Сега знаеш колко пише ми да вземе. На мене ще ми вземе повече от тебе. Колко ти взе? 6. На мен е 5. Добре, това беше от мен, не забравяйте да се абонирате и както винаги, бай-бай, хора.